Здравейте! Аз съм Мирослав Иванов и в момента ще се опитам да ви направя една кратка презентация как по-точно да работим с SFI и какво представлява той. Започвам от една от най-важните части. Това са дневните задачи. Тези червените поленца, които ги виждате тук, това са ни дневните задачи. Трябва всичките да ги превърнем в зелено. Те всеки ден са червени, ние трябва да ги направим в зелено. За което целта е следната. Не е нещо сложно. Просто кликаме на даденото поленце, запознаваме се с страничката, какво пише на нея. Ако не разбираме езици английски, ето, тук трябваше да има едно поленце такова. Тук има едно поленце, на което може да си смените езика, на който език искате вие, за да ви бъде по-лесно. Така, след като сме се запознали с страничката, кликаме най-отдолу на това поленце и тя трябва вече да става зелена раздела. По този начин, това са ни дневните задачи. Тези дневни задачи ги правим всеки ден, за да може да събираме така наречените VESA-поени. VESA-point е точкова система, която ни помага ние да се израстваме нагоре. Както виждате, аз вече съм станал Silver Team Leader. И благодарение на тези VESA-поени. Другата роля на VESA-поените е печелиме акции. Акции, които акции ни дават парични средства. Те ни се заплащат. Сега ще ви покажа ето тук, да видите. Значи, аз за този месец им изкарвам 2746 VESA поема. За днес до момента само 2, защото още не съм влизал. За миналия месец им 4000 VESA поема. Така, ето тук ще ви покажа моите комисионни. Така, значи ето ги, тези VESA поени 2745, печеля 19760 акции, които са на стойност $7.20. Тук отделно VESA поените ми се плащат, имам тук $1. Това са VESA поените събрани на моя екип, които са под мене. Едните са $2.88, другите са $3.06 и общата ми комисионна $16. За сега горе-долу вървим добре. Така, това е следващата важна част, която е за VESA поемите. Другото, което е SFI работи с TripleClix. TripleClix е така наречения онлайн магазин. Ние можем да печелим пари и от него, след като рекламираме стоките, дадени в TripleClix. Сега ще дам. Малко ми е бавен компютър, извинявам се за това. Така, значи, тук са продуктите, които предлага TripleClix. А те са много. Започнаме, има дрехи, има бижута, има за жените гримове, бельо, абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Целта ни е ние да си избереме точно какво искаме да рекламираме и съответно да го рекламираме. Начините на рекламиране са много, кой както желае. Значи, може да си направите интернет, онлайн магазин, такава интернет страница. Може да си направите Facebook страница, може да рекламирате по Facebook групите. Това си е лично ваш избор. Сега ще кликна някъде така на, например, тук на дрехи за жени. Ще ви покажа аз лично как рекламирам. Например, ще вземем това шалче.
или там каквото ще да е. Така. Разглеждам, кликаме ето тук на SFI Talks. Първия линк е за мене. Линк, който аз рекламирам. Съответно го копирам. Тук имам показано, ако някой го купи, аз какво ще спечеля? Ще спечеля, комисионната ми е $8. Така, значи директна комисионна $3.65 ще спечеля аз. Плюс 609 да се поема. Така, сега затварям го това. И отивам на Facebook. Аз рекламирам с Facebook страница съм се направил. Клик шопинг. Поставям линчето тук. И съответно ще ми излезе страничката. Така, като заведи, аз ще се върна тук, да мога да копирам цената, да може хората, които влизат, така цената е 25, по принцип е $32, има намаление 21% на $25. Тази информация също я копирам. И трябва да поставим тук. Само че нещо много ми се бави цялата работа. Така. Сега поставям и цената. И това нещо го публикувам. И готово. Така рекламирам аз по този начин. Вие, ако искате по този, ако искате си правите интернет сайт, за което аз ще ви помагам, разбира се. Важна роля е на мене, по-натам и на вас, като спонсори, да си обучавате екипа, който е пред вас. Те се записват, не могат да работят много добре, не знаят за какво става дума, затова ще разчитат изцяло на вас. Така, значи показах ги дневните задачи, показах ги как да, нали, горе-долу трябва да се рекламира. По принцип е това, значи едните пари идват от реклама, другите пари идват от екипа. Има и още методи, но тези методи те са за по-натам, за по-напред, нали? Сега и да ви ги обяснявам, вие няма как да ме разберете за какво ви обяснявам. Другото, което е, имаме игри. Имаме да играем игрички. Забавни игри. Не е нещо сложно. Влизаме тук, например, най-популярната е Card King, най-много която се играе. Тя имате право на 2 пъти безплатно да играете на ден. И съответно да спечелите определен брой те-кредити, които са също важна част от SFI, но, както ви казах, това са неща, които като навлезете малко в такт, тогава ще ги разберете. Ето тук влизаме, играем си игрички, забавляваме се. Хубаво, по принцип са ни нужни около 15 минути на ден, за да влезем и да си направим червените поленца, да ги превърнем в зелени. Хубаво е да го правим всеки ден това нещо. Но ако имаме свободно време, нищо не ни пречи да седиме в сайта, да си го преведеме, да си четеме. Например, ето тук във форума пускат много хубави въпроси, такива задават въпроси, другите по-напредналите хора в работата дават идеи, отговарят, помагат. Затова, ако може да отделяте по повече време, много по-добре.
да влизате и да четете. Какво да ви покажа? Показах ви заплащанията, показах ви общо взето горе-долу да разберете за какво става въпрос. Това тук е моя екип. Това е. Той се състои от 5 човека. Има такива, които идват, записват се, показват се там, после се отказват и така. Но колкото повече екип направите, толкова повече ще върви вашата работа. И не само вашата, и тяхната ще върви, и вашата ще върви. За целта обаче вие трябва да сте тук и да им помагате. Не е сложно. Ако ви кажа, че ще забогатея, защото забогатеете, гледам по другите блогове, хората казват, че изкарате 1000, 2000, 3000 евро на месец. Такива пълни глупости. Да ви кажа честно, аз съм ползвал доста сайтове. Никъде не съм изкарал и едно пени. Къде има една дума? Единственият сайт, от който взех пари, наистина съм взел пари, това е SFI. Не съм взел много големи пари, но предполагам, че за напред ще успея да взема. В момента най-много взетите ми са 64 долара. Ето тук може да видите. 64, но те по принцип не са 64 от предния месец ми бяха останали 17. Така станаха. Иначе, ето ги. Ето като тал комисион, като погледнете, имам 40 долара, после 30 долара и 19, 43 долара, 45 долара 84 цента, 48 долара, 35 долара. Като надявам се да ги дигнем и нагоре. Просто нищо не губиме. 15 минутки на ден, къде ли не съм ги дал. Следващ часове във Фейсбук, така че реших малко да се махна от Фейсбук, тъй като само ми са пълни главата с глупости. И да ви кажа честно, на мене ми хареса този сайт. Има перспектива. Мисля, че всеки може да се справи. Не е трудно. Има хляб тук. Така че ще се радвам да работим заедно. Искам само да ви кажа, ако решите да опитате и да се регистрирате, по-добре се регистрирайте с Gmail, тъй като за напред ще ви е по-лесно. Другото важно, което е, свържете се с мене във Facebook, за да мога в блога ми, където сте прочели обявата, имам и линк за Facebook. Свържете се с мене във Facebook, за да мога да ви помагам. Да настроим вашия профил и да направим първите стъпки за работа с SFI, което е много важно. Профилът ви трябва да е настроен. Така че, пожелавам ви успех и ще се надявам да работим заедно. За сега, чао от мен!